Филологическото образование, си мисля, дава една широта, която не всички специалности могат да предложат. Това да не се превърнеш непременно в тесен специалист, който може да е много добър в областта си, обаче да не е достатъчно маневрен и просто да няма необходимия широк поглед към света. А филологията може да ти помогне да развиеш именно такъв един широк поглед. Ако, разбира се, ти си достатъчно насочен и амбициран и интересуващ се да си вземеш от нея това, което ти трябва. Когато трябваше да избирам какво да уча, доста се колебаех между финанси, което беше една много привлекателна специалност, специалността на моя дядо, който искаше някакси да продължа неговото наследство. Аз избрах португалска филология, звучеше много екзотично за всички роднини и приятели, които винаги закачливо ме питаха какво ще работя след това. За щастие, вече 10 години имам повече ангажименти дори от тези, които мога да изпълня. Сега работя като журналист в BTV, в новините, и на пръв поглед няма нищо общо с това, което завърших. Но на втори прочит има много общо, защото тук осъзнах как да използвам правилно най-важният инструмент в нашия живот, това е езика. Но исках да стана актьор и певец и всъщност английски ми беше много важен. И след английска гимназия съвсем естествено стана така, че продължих с английска филология и въпреки, че едно известно време си задавах въпроса, добре, защо да продължавам това, като мога да уча нещо друго, но някакси усещах вътрешно, че това е вярното решение. Ами връзката изглежда много недиректна. По-скоро хуманитарно образование и бизнес днес. Но трябва да кажа, че през годините винаги много приятно съм се изненадвала как нещо научено по време на моето наистина хуманитарно образование, такова, което разширява кръгозора, а не те прави тесен специалист, колко много ми е помагало в най-различни ситуации. И си мисля, че това, което сякаш най-много ми е помогнало в бизнеса от образованието, от френска филология, беше този цивилизационен елемент. Това, че ние чрез литературата, чрез езикознанието опознаваме една страна, един континент, дори историята, начина, по който хората разсъждават и различното, това, което ги прави различни, което ги прави подобни на нас. Сигурно четенето на книги, общуването с текст е най-полезното, което може да се случи на един човек. Конкретно в моята настояща професия това е изключително важно, защото четенето, книгите, поезията са ми непрекъснат източник на вдъхновение и на опит и неща, към които непрекъснато се връщам. Аз нямам на бюрото си книги по реклама, но имам сонетите на Шекспир, няколко книги на Антони Бърджис и писмата на Набоков до жена му Вера. И най-редовно ги чета. След като завърших бакалавър, заминах за 2 години по европейски проект за Португалия. И беше адски интересно, защото работих в едно училище за втори шанс. То е европейска мрежа за училища с деца, юноши, младежи, даже и надвишаващи тази категория, защото имаше и 30 годишни, които не са имали възможност да учат. Било то по социални причини, много често имаше сериозни случаи от излизащи от затвора и други такива. И контакта с тях беше много интересен. Аз даже втората година им преподавах на тях португалски, което аз преподавам португалски на португалци, беше много интересен казус. И самия начин, по който те възприемаха нещата, беше доста интересен. И така 2 години изкарах, първо като доброволец, после като стажант в това училище и беше много полезен опит. В момента работя в неправителствения сектор и
работя заедно в час и ролята ми е да намирам бъдещите участници в програмата, които искат да се преборят с една огромна социална несправедливост, а именно неравния достъп до качествено образование на децата в България.